Магистърска програма журналистика, продуцентство и финанси. Аз се казвам Невена и съм завършила журналистика, продуцентство и финанси в медии. В момента работя като един от главните редактори на предаването "Часът на Милен Цветков" в Нова телевизия. При мен нещата се случиха много интересно. Реално аз вече бях на работа преди да завърша магистърската си програма. Милен Цветков беше един от менторите, които дойдоха в университета на една от лекциите. Тогава той каза, че иска хора, които да дойдат при него на стаж, да видят как се случва предаването, ако разбира се им е интересно. Тогава аз отидох там, започнах като стажант и реално 3 месеца по-късно аз вече имах договор, бях на работа. Работата ми като редактор в началото се изразяваше в това да търся теми, гости за предаването, да контактувам с страшно много хора, да преценявам коя тема е подходяща за нашето предаване, за ефира, за нашата аудитория и съответните гости към нея. Година по-късно вече станах един от главните редактори. Много е трудно от гледна точка на това, че всеки един ден е различен в телевизията. Всичко е една къщичка от карти, която може да се разруши в последния момент, може да се построи и ти трябва да знаеш как да реагираш. Всеки един ден е много различен. Учиш се всеки ден подхода към всяка история, към всеки човек е различна. Към днешна дата мога да кажа, че съм една от късметливите, които са имали възможност, от която са се възползвали. Нещата са ми се случили и аз реално работя това, което обичам да правя. Намерила съм си мястото и се чувствам добре. Това, което мога да кажа на всички кандидат-студенти е да не се страхуват, да преследват мечтите си и да се възползват от всяка една възможност, която тази програма ще им даде. Магистърска програма журналистика, продуцентство и финанси. Проект на Висше училище по застраховане и финанси и Медийна академия Българион.